ЦСКА. Ще говорим за това на град Варна. Решението е голямо обаче. Значи, имате там до тук направи инвестиции от 600 000 лева. Може да се включи микрофона. Значи имате там направи за 600 000 инвестиции до сега и ще направи за още около 1,5 милиона лева инвестиции от нова техника и съдове за община Варна. Това се прави с цел повишаване ефективността на почистване на град Варна, защото все пак това е морската ни столица. Ние вкарахме нови камиони с Евро 5 и започваме постепенно да сменяваме и съдовете в град Варна. Също така, вие знаете в момента, че и да листопада в момента почистваме ефективно, ще караме нови мотометражни машини и смятаме, че ще продължим да работим успешно в град Варна. Това е по въпрос на инвестициите за град Варна. Господин Борисов, ще промените ли малко от графика? Аз така имам наблюдение точно в двата района, в които вие честите. Значи някой път много късно сутрин дигате боклука. В почивните дни също има проблеми, а за листопада мисля, че в момента не се справи. Варна просто е потънала в листа. Здравейте на всички. Симеон Диев, съм управител на клона във Варна. Относно листопада не се справяме, когато има вятър, не мога да се справя. Виждате, последните дни са ветровити, явно това имате предвид. Нямаме проблем за момента. А за относно графика, централен район Одесус не може да се влиза след 8 часа. Камионите не могат да влизат. В по-голяма част от района. Затова се влиза рано. Аз не съм левскар, само че един въпрос имам такъв, от Славия съм, но много повече са счупените контейнери от нормалното. Мисля, че така не е добре и за вида на Варна, и за вашата работа не говори добре. Точно това в момента ви обяснявам. Ние почнахме да сменяваме камионите и вече докарахме новите камиони, защото ставаме камионите чупеха от контейнери. Сменяваме новите първо камиони, след това ще почнем да подменяваме и контейнери. Но те да бъде направено по-етапно това нещо. Колко са те в момента и колко ще бъдат подменени? В момента имаме два нови камиона, ще бъдат сменени още... Контейнери. Камиони, всичко кажете. Значи в момента сме докарали два нови камиона, ще докараме още 5 камиона. Ще даваме общо 7 нови камиона. Ще докараме и две мотометачки, нови. И след това да започваме подмяна на контейнерите. Но това ще подменим предимно счупените контейнери. Ще бъде около 400 контейнери. Като ние по принцип имаме предложение към град Варна да направим една